Пресечна точка продължава и казвам добър вечер на колегата Деси Рангела, журналист във Военния телевизионен канал. Добър вечер. Деси, ти беше журналист от Военния телевизионен канал, който придружава президента Румен Радев при посещението му в Русия. Случило се буквално преди дни. Това е повода на твоето участие тук в предаването тази вечер. Малко по-късно зрителите ще видят един твой репортаж по темата, но в началото да кажеш няколко думи и така личните впечатления, които събра там. Много знаменателна визита, тъй като знаеш, че има 10 години прекъсване от отношенията България-Русия. Така или иначе визитата беше планувана да е по-дълга, непрекъснато търпеше някакви промени, очакваше се Владимир Путин да приеме нашия президент в Кремъл, това не се случи, той отиде в Сочи, остана там, приема Меркел, Макрон и нашия президент между тях. Много интересно усещане. И Медведев, и Путин, и двамата съм ги отразявала в България при последните им посещения. Да. И някак си самото им излъчване тогава беше по-меко, по-открито. Усещах една студенина, особено в началото. И... Студенина си усещал от Путин и Медведев, така? Да. Лицата им, изражението им, всичко показваше, че те са резервирани към България. В лицето на Румен Радев, не към неговата личност. Явно думата, ключовата, която после така открих за себе си, е това, че е загубено доверието. Доверието в това да разчиташ на мъжка дума, когато е казано нещо. Самия български президент каза, няма как да не е така, след като имаме три провалени проекта. Добре, и това теб изненада ли те? Това, което разказваш сега за студенина? Не ме е изненадало. Просто интересно наблюдение като журналист, съпоставка между тези 10 години. Да. Интересно ще ти разкажа е това, което се случи в Сочи. Първо, че мерките за сигурност там бяха много големи. Освен тяхното на СЕО, насякъде имаше военнослужащи с автомати, три военни катера, почти колкото е нашия флот, пазеха вилата. Това е интересно. Неравнопоставеност имаше в делегациите, тъй като ще се спомене в репортажа, но от президентството отправена покана министри да се включат в делегацията, но е отказано това да бъде направено. И в нашата делегация при разговорите с Путин бяха само представителите от президентската администрация, докато при Путин имаше трима министри на високо ниво. Знае се, че ние президентството не е изпълнителна власт и няма как да се сключат някакви договори, но все пак тежестта на делегацията е съвсем различна. И е имало един разговор между двамата, който не е бил предвиден. Това е след изявленията. Искам да ти кажа, че до последно не се знаеше дали президента Путин ще реши да говори или няма да говори. Самите негови пиари не знаеха. Човека си мени мнението и решава според ситуацията. Той има едно голямо самочувствие за голям държавен глава. Сега, крайна обаче... сметка реши да има изявления и след това са провели един тет-а-тет разговор, двамата президенти, 40 минути на крак, без да има други хора. И тогава вече в самолета президента Радев ни сподели, че съвсем друго било отношението, съвсем приятелско, сърдечно и малко по по-различен начин, т.е. малко маската пада в този момент. Сега интересно беше и това, че именно там по време на тази среща на президента Радев в Русия стана ясно, че те ще бъде последвана така в съвсем скоро време от посещение на премиера Борисов. Много беше интересно и изненадващо, защото първо Медведев още в встъпителните си думи каза, че очаква премиера Бойко Борисов. Да. По-късно вечерта бяхме на прием с културни дейци в посолството и там срещнах един добър приятел на Военния канал и на нас. Това е генерал-майор Тодор Дочев, който всъщност ми каза, че се готвят за следващата седмица. Да. Още не беше станало ясно и се разбра, че посещението се планува за твърде скоро. Той каза Медведев скоро, но стана ясно, че на 30 май Бойко Борисов трябва да бъде в Москва. След това Путин пак го каза и накрая се принуди нашия президент да го каже това нещо. Не мога да знам, всички журналисти се чудеха защо не е обявено в България и защо се пазеше в тайна. Едва ли не руснаците изпуснаха зайчето. Добре, трябва да пускаме всеки момент твой репортаж, но при това един последен въпрос имам към теб и той е свързан с факта, ти имаш доста опит от отразяване на такъв тип визити на български държавници на високо ниво. Каза основните си впечатления, но все пак,
ако вземеш така повод от общата ситуация, която си виждал и я сравниш с тази конкретна сега в Москва, какъв извод основен може да направиш в Русия въобще? Че просто никога не трябва да има прекъсване диалог, независимо с който и да било. Твърде малка държава сме и най-доброто, което можем да правим е да се опитваме да поддържаме диалога абсолютно с всички. Така иначе има геополитически зависимости, които няма как да бъдат преодоляни. Мисля си, че въпреки някакси неглижирането на посещението на Радев в Русия, от някои части на политическия спектър. Мисля си, че този човек успя да свърши добра работа. Той прокара пътеката, смекчи тона на руските политици и въобще руските лидери. И си мисля, че в момента топката е в полето на Бойко Борисов и от него зависи как ще завърши матча. Добре, благодаря ти за това, че дойде тук в студиото на Пресечна точка да споделиш твоите впечатления. А сега нека да дадем възможност на зрителите на Военния телевизионен канал да видят твой репортаж. Работната визита на държавният глава и върховен главнокомандващ Румен Радев в Русия се случи след 10-годишно прекъсване. Факт, който сам по себе си показва, че отношенията между двете държави тръгват от кота нула. Самата подготовка за визитата беше напрегната, програмата се променяше с часове. Президентът на Русия Владимир Путин смени дестинацията и вместо в Москва и Кремъл прие българският президент в резиденцията Боляров-Ручей в Сочи. Румен Радев имаше тежката задача да топи ледовете и недоверието, които прозираха в поведението на руските лидери. Двудневната работна визита на президента Румен Радев в Русия започна със среща с премиера на страната Дмитрий Медведев, на която бяха обсъдени редица въпроси от интерес на двете страни. Един от въпросите е енергийните доставки, а също така бяха дискутирани проблеми, свързани с военно-промишления комплекс на България. Премиерът на Русия Дмитрий Медведев само час след кацането на летище Внуково прие президентът Румен Радев в специалната вила за приеми, както я наричат руснаците. Още в уводните си думи двамата отбелязаха, че посещението е знаково за подновяване на диалога. И тук дойде първата изненада. Дмитрий Медведев анонсира новината, че в Москва очакват премиера Бойко Борисов. Искам да отбележа, че вие посещавате Русия в дните преди тържественото отбелязване на славянската писменост и в годината, в която отбелязваме 140 години от освобождението на България от османско робство. Ето защо това има значение в контекста на добрите отношения между нашите страни. Интензивността на тези контакти, много се надявам, ще нарасне. Имам предвид и вашата визита през май, а в най-скоро време очакваме и премиера Борисов. Благодаря за поканата. За нас тази среща е изключително важна, защото тя възстановява диалога между нашите две страни на най-високо равнище. Диалог прекъснат от много години. Мисля, че диалогът на такова високо равнище е важен за плодотворни отношения във всички останали области от взаимен интерес. Какво са си казали двамата, знаят само участниците в срещата. Веднага след нея, пред българските медии, които го придружаваха в Русия, държавният глава изтъкна, че за него тази среща е пробив, защото е първата среща на най-високо равнище след продължително прекъсване. Активният политически диалог на най-високо равнище е важно условие за резултати в взаимодействието във всички останали области от взаимен интерес. Да, говорихме за енергийни проекти, но с премиерът Медведев се обединихме около мнението, че в търговско-икономическите отношения има огромен потенциал. Има такъв потенциал, разбира се, и в енергийните проекти. Визитата ми вече дава резултат. В последните седмици българското правителство излезе от летаргията по отношение на Русия. Знаете, че вече има анонси за съживяването на проекта Заец Белене, което предполага и руско участие. Министърът на енергетиката също беше в Русия. Всичко това е похвално, но е недостатъчно. На първо място, положителният импулс от тази визита, която прави с премиера Медведев и с президента Путин утре, трябва да бъде използван по най-добрия начин от българското правителство,
понеже тези срещи дават един импулс и отварят възможности за работа на министрите. Премиерът Медведев се ангажирал, най-вероятно през септември, да се състои отлаганата от години 16-та сесия на Междуправителствената комисия по икономическото и научно-техническо сътрудничество. Румен Радев не скри, че има и тежки въпроси за решаване. Лицензионният режим за производство на военна техника, въоръжение, резервни части по спогодба между Народна република България и СССР. Тук България има своите определени интереси. Българският военно-промишлен комплекс, това обясних и на премиера Медведев, най-откровенно, е важна част от българската икономика. Има изисквания на руската страна, които са неприемливи за нас. И България трябва да отстоява своите интереси. Бях напълно... запознайте се по-подробно, но, например, България предварително да съгласува с руската страна продажба на произведена в България военна техника и въоръжение в други страни. Това за нас е неприемливо. Много ясно го обясних, например, Медведев, но това не означава, че не трябва да има диалог и намиране на решение, което е взаимно изгодно и за двете страни. Тъй като посещението на президента Румен Радев е в навечерието на празника на славянската писменост и култура, за него е предвидена и голяма културна програма, а също така и посещение на постановка на българската опера в Балшой театър. Той, заедно с съпругата си Десислава Радева, ще изгледат около час и половина отказ от опера на Вагнер. При изключителни мерки за сигурност допускаха публиката в Балшой театър, където президентът Румен Радев и съпругата му Десислава Радева бяха посрещнати от Пламен Карталов, директор на Софийската опера и балет. Президентската двойка беше настанена в царската ложа, откъдето изгледа част от 4-часовата постановка «Зигфрид» от Рихард Вагнер заради сгъстения график на срещи. Последната за деня се състоява в българското посолство в руската столица и беше с български и руски дейци на културата и представители на българската общност в Москва по повод 24 май, денят на българската просвета и култура и на славянската писменост. Самият факт, че в българския календар има такъв празник, е показател за високото цивилизационно равнище и за ценностите, които нашият народ е развил и пренесъл през вековете. Но винаги, където и да съм бил, за мен са били особено вълнуващи очаквания. Срещата с нашите сънародници, с представителите на културата и на интелигенцията. Няма българин, който да не носи дълбоко в сърцето си спомена и празнителността към учителите, създали в него жаждата към знание. На писателите, поетите, художниците, артистите, създаващи духовни ценности. Така дойде ред и на най-важната среща по време на работната визита. Тази с руският президент Владимир Путин в Сочи. Руският президент Владимир Путин посрещна българският президент Румен Радев в своята резиденция в Сочи, Бочаров-Ручи. Преди 2 дни тук беше Ангела Меркел, а само 2 дни след нашия президент, тук Путин ще приеме френският президент Макрон. До президента Путин се наредиха помощникът му Ушаков, министърът на промишлеността и търговията Мантуров, министърът на енергетиката Новак и заместник външният министър Грушко. Докато Радев застана срещу тях в компанията на началника на кабинета си Иво Христов, главният секретар Димитър Стоянов и външнополитическият си секретар Атанас Кръстин. При подготовката на посещението си Радев е отправил чрез премиера Борисов покани към министри да участват в делегацията му, но получил отказ. Това снижи нивото на представителността на визитата на президента. Затова и Путин подчерта, че очаква диалога да продължи следващата седмица, когато в Русия се очаква посещението на българският премиер Бойко Борисов. И Путин реши да направи изявление за медиите, макар и кратко, на терасата на резиденцията, за да се вижда морето. Смятам, че посещението на президента Радев е добър сигнал за възобновяване на пълноформатните руско-български отношения. Президентът Радев е на посещение по покана на руската страна в рамките на събитията, свързани с 140-та годишнина от освобождението на българския народ от Османско иго и края на освободителната война. Това е знаково събитие както за България, така и за Русия. В хода на разговора, който беше достатъчно подробен, информирах президента Радев за нашите приоритети по двустранните отношения
и по подхода на Русия спрямо международните проблеми и въпроси. Освен възобновяване на диалога, Румен Радев кара и нов елемент във взаимоотношенията, а именно изграждането на доверието. С президента Путин направихме стратегически преглед на нашите отношения, разгледахме всички възможности, всички добри традиции, има наистина огромен потенциал в най-различни сфери и на икономиката, и на търговията, на енергетиката особено, на туризма, културата, образованието и науката, транспорт. Радващото е, че в резултат на моята визита имаме положителен импулс и на българското правителство, което се взе по-сериозно с българо-руските отношения. Заговори се вече за възобновяване на някои от спрените преди проекти. Това за мен е признак и на реализъм и на отговорно поведение, от което имат нужда нашите две страни. Президентите са обсъдили въпроси от международната сигурност, каза още Румен Радев, и допълни, че България има интерес да работи за диалог и разбирателство, защото никой няма нужда от връщането на студената война, най-малко Европа и Русия. И накрая българският президент Румен Радев е подновил своята покана към руския президент Путин да посети нашата държава в годината, в която отбелязваме 140 години от освобождението на България от османско иго. Предстои да чуем дали президента Путин ще може да посети страната ни. От Сочи за военния телевизионен канал Десислава Рангелова и Цветомир Ташков.